И какво става, хора, вие сте с поредното видео в моя канал. Днеска ще играме на Grow a Garden. Браво на мен. Този път това ще е първото видео, където ще бъда сам. Да, ето ми е градината. Чай, много избързах. Ако не сте се абонирали за канала, се абонирайте още сега с камбанката. Нека това видео да събере 5 лайка. И искам да ви кажа едно нещо, за което ще извинява. Когато снимам това видео, вчера го казаха, че е най-големият апдейт на Roblox. 23 или 24 август. Да, 24 май беше вчера. Или на 23 беше, нямам никаква идея. Но говориха за най-големия апдейт на Roblox. Той беше на Grow a Garden. Аз го снимах с един мой приятел Стани, но видеото просто изчезна. Не се базикам. Видеото просто изчезна. Просто изчезна видеото. Просто това видео изчезна. И затова, защото ние снимахме още едно видео на Grow a Garden, което съвсем скоро ще го видите с Стани. Но и в момента съм супер разочарован, защото нещо е станало. Претърсих абсолютно всичко, което мога да претърся и го няма. И ако сте играли този апдейт, значи купих си втора градина, която след малко ще видите. Пуснаха 3000 моркла в шопа. Имах 26 бингстоуна, около 10 бърнинг бъта. Ето сега ще видите. Както виждате, почти цялата градина ме в Giant Pine колове, силно има 15 такива, защото и днеска пусна още един. Може ще го сложа в втората градина. Пусна много романесата, може би така се казват. Пуснаха и много емберлите, виждате. Може би първото видео, което ще го кача на Grow a Garden, или не, няма да е първото, т.е. първото видео с Стани, което го съснех на Grow a Garden. Може би ще видите как ще ми изглежда градината и как сега ми изглежда и сами ще видите разликата между тази градина в момента и тази, която ще видите със Стани съвсем скоро. Така че абонирайте за канала и ако искате още видеа на Grow a Garden, нека да съберем 6 лайка, казах 5 лайка, 6. И сега ще ви покажа, като цяло ви показа градината. Реално какво ми се падна. Тоест реално какво сега, как изглежда. Падна ми се много елдър штрауберита. И може би това, което най-много ще ви впечатли, е, че пуснаха 3 бътек яйца. И ми се паднаха 3 най-рядки животни. Виждате, ето това. Да, ето това. И ето това. И най-рядкото живота в цялата игра май. Dragonfly, човек. Ето го, виждате го, имам Dragonfly. И буквално във всеки дискорд или сървър, в който влезна, всички ми го искаха. Абсолютно всички ми искат този Dragonfly. В който е Дискорд да влезна, се ми иска Dragonfly. Направо ми омръзна, дойде ми до гуша, ама няма да го дам този Dragonfly за нищо на света, защото един човек ми предлагаше 100 кватрилиона и някакви много рядки бухали. Ама сега ще ви кажа едно нещо. Е, че станах най-богатия българин на Grow a Garden. Да. Както виждате, имам 2 квинтилиона. Защото, чакайте, още малко сега. Имаме 2 квинтилиона. Както виждате, имам 2 квинтилиона, не кватрилиона. Някой да не се обърка с кватрилион. Защото кватрилионът има 5 редици от нули. Примерно, имах 8 кватрилиона, нали, 8 запетайка 3 нули, 3 нули, 3 нули, 3 нули, 3 нули. И кватрилион е с 5 редици от нули. И това съм сигурен, че е така.
Защото квадрилион е с една, две, три, четири, пет редици от нули. А пък аз имам 6 редици от нули. И питах ChatGPT колко пари имам. И се оказа, че ето сега ще ви кажа точно колко пари имах. Сега съм похарчил тук, там е някои хиляди. Но иначе преди няколко дена имах, сега ще ви кажа 2 квинтилиона, 8 трилиона, 499 милиарда, 822 милиона, 130 хиляди, 935 и 800 долара. И реално как ги изкарах тези пари? Силно вие се питате на това. Реално като си съснех видеото с Тани, между другото, можете да му се абонирате за канала. Ще оставя линк долу в описанието за неговият канал. Ние, когато си заснехме видеото, той спря да играе и аз се разцърква и започнах да си цъкам Grow a Garden и се молих на някакви богаташи за някакви пари и изведнъж един ми даде 2 квинтилиона. Защото аз тогава имах 8 квадрилиарда, защото пак се молих на хора. И изведнъж едната ми даде 2 квинтилиона. Но аз си мислех, че тя ми дава 2 квадрилиона. А реално се оказа, че тя ми даде 2 квинтилиона. И по тази логика аз не съм виждал или съм познавал или чувал българин с повече от 950 квадрилиона. А пък амоли с квинтилион, аз имам 2 и 8 трилиона. Както виждате долу вляво. И затова според мен се превръщам в най-богатия българин на Grow a Garden. Ама това не ме притеснява чак толкова много. Ме притеснява, че всеки ми иска Dragonfly. Направо ще се гръмна всеки където и да влезна. В който и да е сървър Discord. Навсякъде ми иска този Dragonfly. Направо хора, лудница, пълна лудница. Сега да ви покажа горе-долу какви неща получих и домашни любимци от вчерашния или ония ден, евент. Значи получих ето този. Ето този последният ми, Green Ben. Като домашен любимец също. Ето това прасе също ми го дадоха. Така, това си го имах. Ето това. Така, това. Ето тези домашни любимци ги получих. Силно съм, че има... и ето този шарт. Нямам си и на никаква идея какво прави. Да, абсолютно на никаква идея си нямам какво прави този шарт. Така, също... Да, с всичките растения, които ви казах, направо не мога... Ето те, не мога да ви изброя всичките. Те пръскачки купих. Вчера май имаше такъв шоп, Chicken Jockey получих. Да, това растение от seed паковете, то така не беше, просто си отварях seed пакове вчера. Това си няма също никаква идея. Или това е пръскачка, да, това е пръскачката. Също така имаше, аз имах 12 гранд сплинклера. Имах 12 такива. И си ги сложих цялата градина и ми остана само един. Тя взех 3 бизалки, успях да взема спреове, тя неща, които ви признавам си нямам на абсолютно никаква идея какво правят освен на тези спреове. Да, това също са пръскачки. Това е Giant Pinecone. Днеска, когато започнах, днеска се събудих и изведнъж и исках да видя какво има в шопа. Изведнъж оказа, че има Giant Pinecone сет. Това пак спринклери, това го обрах току-що. Също така имам и от това растение в градината ми. Днеска ми се падна от seed пака, не можах да го съснема. Така имаме, ето, друго май нямаме.
което да ми се... ето този кокъл. Го взех също. И също така си взех защото нали има такива неща за светофари, някакви такива разни глупости. Взех 2 светофара, които ги сложих ето тук. И също така взех едни сини, такива изстрелващи, не знам точно как се казват. Успях да взема едно. Майко, ето така се заклещам постоянно тук. Ето това, с което се изстрелвам, ако може, към бърнинг бътовете ми. Да, така. И виждате колко много растения, колко декорации си купих, които трябва да ги обера някой ден. И сега просто трябва да си максна втората градина. Ама сега ще я покажа. В нея си посах всичките 26 блинкстоуна, които пуснаха оня ден на лайф евента. Също така, вече градината ми има 42 лайка. Също така, мога да ви кажа едно нещо, че ако искате, вече можем да играем заедно Grow a Garden. Да, вече можем да играем заедно на Grow a Garden. Просто най-простото условие, ето виждате как се казвам Vicstar Pro 2. Ето, тук, що там и лайк на градината. Браво. Ще ми даде ли пари, защо държи това за трейдването. Добре, явно няма да ми да. И да, ако искате, просто може да от време на време да си разцъкваме Grow a Garden. Как казвам се Vicstar Pro 2. Така че, ако ме видите, пращайте ми покани. За по-лесно, защото буквално всеки ми праща покани в Grow a Garden. Просто ако случайно ме срещнете в Grow a Garden или в някоя друга игра в Roblox, пишете на български, ако искате да станем приятели Grow a Garden ами да се разцъкваме. Пишете хаштаг фен, на български пишете хаштаг фен и ми пратете покана за приятелство и аз ще ви приема. И така може всеки ден да си разцъкваме Grow a Garden. Да си правим трейдове, да си даваме пари. Така ще е много яко, така че. Ама защото буквално всеки ми праща покани, ама днеска силно съм получил 10 покани. Така че ако ме срещнете случайно в Grow a Garden или някъде другаде в Roblox, просто ми пишете хаштаг фен. На български, примерно в Grow a Garden, ако ме срещнете и ми пратете покана за приятелство. Ако не ме срещнете, просто ми пратете покана за приятелство. И като видите, че аз игра, просто ме джойнете. И аз вече ще ви запомня кои сте и така мога да направим голяма фен база Grow a Garden, ще е много яко, ще даме разни петове, фрут, ще бъде много яко, така че пращайте покани или пишете хаштаг фен ами аз така ще знам, че искате да цъкаме Grow a Garden, ако искате можете и да трейдваме. По-скоро с мен, ако искате не трейдвайте, защото нямам чак толкова много неща за трейдване, кой знае колко. И за това, може би, ако искате да си трейдваме тук някакви Elder Strawberry-та, някакви тук фрут, петове. От петовете вече имам доста, така че ако искате, ще мога да ви дам някой друг пет. Така че сега разбрахте, ама ако искате да играете с мен на Grow a Garden. Ето ми е градината като цяло, в момента чакам страшно неща да ми фанат ефекти и всякакви други неща. Виждате колко такива, аз си викам пипала имам растения. Нека да им какво имам шопа, ама то на мен вече нищо не ми трябва като цяло. Само е така да видя, след 10 секунди на нос, така, ама да ще изчакаме. Защото като цяло аз вече имам всичко в тази игра и няма какво друго да си купувам. И видимо лостока няма май.
нещо, кой знае интересно, да. Нека да видим дали случайно ще има нещо. Ето там, аз имам гайчен ключ, маса. Точно от всичките тя неща ще е малко трудно да си го намеря. Я първо да видим дали има някое по-хубаво яйце. Не, че ми трябва. Има рare egg. Значи от бътека имах 3, пуснаха 3, взе ги 3 и ми се паднаха буквално 3-те най-рядки. Това беше страшен късмет, признавам си. Няма нищо интересно. Да. Ето тук за декорациите случайно нещо има, трактори и това нещо. Ще го купим за втората градина евентуално. Той трактор вече имам трактор, ако не да ги сложа едни до други лате, но раре. И имам пари, огаждам се човек. Само да видим как да ги сместим нещата. Ще опитаме тук да удруя, да го сложа. Така, този го пакетираме. Това по-шило и слагаме ето този зелен трактор. Майко. Той е по-малък. Интересно. Или не по-малък. Не, просто така ми се е сторило. Защото сякаш червен е по-напред, ама сега направо ще объркам чишко, ако почна пак да ги места. Айде малко по-така. Не мога, значи по-напред. Мога. Сега пак стана по-напред. Това макар и сеното. По шилото, не знам къде го сложа, просто така ще го остава. Всичките тия неща ще бъдат за втората ми градина, която може би следващия епизод ще ви я покажа. Между другото открих скривалище, което е направо уникално. Ако градината ви ето тук, първо, че скрива ето този път тук, ако сте с черненския, може и тук да се скриете. Да. Пък ето тук. Забелязахте ли, че тук има, може сякаш е така да си влезеш отзад. И буквално аз играх с брат ми на крайница тук. И буквално се бях скрил ето така. И буквално му казах, че ако ме намери, ще му дам 100 трилиона. И не ме намери и буквално така, колко играта на крайница в Grow Garden. Това е супер тайно скривалище. Според мен няма да ви намерят въобще лесно или никога няма да ви намерят, да ви кажа честно. Тук не знам дали може да се качваме някакси по-нависоко. Да, просто или аз не съм много добър и не мога. Тук те да се трейдват май или аз не знам. Нещо по-интересно да ви покажа. Също така вече сякаш събирам колекция от тези малки фигурки. Направо имам 2 такива, защото започнах да отварям такива кутии там. И само от тя ми се парат. За сега имам 2, но сега ще правя колекция от тях направо. Тук имаме някакви грозета. Dragonfly. Пак правя някакви луди неща. Ми хора, това мисля да бъде за днешният епизод. Като за първи мисля, че е добър. Така че се абонирайте за канала, лайквайте. Аз бях Викстар. Чао!